Царете, князете, болярите и другите служители на властта са слуги на дявола и всички, които работят за тях, са омразни на истинския Бог. Затова никой не трябва да им се подчинява. Ти, човече, ти също си творение на сатаната. Похотливото ти, хищно и тленно тяло е от дявола, но душата ти е от Бога. Бог ти е дал дух, свободен дух. Дух, който може да избира между доброто и злото. Дух, който може да се съпротивлява. Затова не вярвайте на поповете, не се подчинявайте на царете, не допускайте никакво насилие над себе си, откъдето и да иде то. От меч или слово, от цар или Бог, дори когато е от обич. Амин. Колкото и невероятно да ви звучи, това е казано през 10 век. Вече виждате защо тези слова са се разпространили толкова бързо и богомилството е привлякло толкова много хора в тези тежки времена на войни, болести и глад. Те се разпространяват бързо из целия континент с помощта и на пълната със заблуждения тайна книга на еретиците от Конкорецо, донесена из България от Назарий, нейн епископ, както е описана в един от двата си оцелели преписа, намерен в архива на инквизицията в Каркасон. Озрявайки през следващите няколко века, идеите на поп Богомил за свобода, равенство, братство и гражданско неподчинение вдъхновяват и Ренесанса, и Великата френска и на практика всяка една друга революция. А отдалечените и от църквата и още по-важното, от самата държава богомили първи са приели исляма. Като освен в Босна, в днешните български земи, бастионът им са били Родопите, където потомците на бесите, запазили до късно своята принадлежност и особености, радушно прегърнали идеите на поп Богомил. Но откъде тръгва всичко това? Образът на поп Богомил е забулен в мистерия. Никой не знае точно кога е живял и всъщност кой точно е бил. Поп Богомил е просто име, което стои зад изключително влиятелното движение, за чието начало не знаем почти нищо. Най-ранната информация, която имаме за богомилите е, че са били широко разпространени по времето на нашия цар Петър I. Но има предположения, че самият основоположник на богомилството е живял по времето на цар Симеон. Все пак, дори и победните войни носят много мъка и страдания на народонаселението, а и вероятно е било нужно време да достигне такива мащаби. Има и хипотеза, че поп Богомил и мистичният син на Симеон, Боян Мага, са една и съща личност. Истината е, че по онова време на Балканския полуостров са скитали проповедници на всевъзможни религии и ереси. Мухамедани, будисти, митраисти, павликяни, гностици, ариани, исихасти и буквално още десетки различни вярвания и техни разновидности. Учението на поп Богомил обаче било съвършено различно. Той не твърдял, че е син Божий или дори Божий пратеник. Не твърдял и, че е роден от девица като Исус. Или пък, че е постигнал единение с Бога като Буда. Но пък за сметка на това изобличил греховете и престъпленията на църквата повече от 6 столетия преди Мартин Лутер и проповядвал братство, равенство и свобода 8 века преди Великата френска революция. За болните, дрипави и измършавели обикновени хора в иначе голямата, богата, че дори и напредничала за времето си България, все пак тук печалбите от спечелени войни и търговия се влагали не само в строеж на църкви и палати, а и в създаване на нова писменост и обучение на възможно най-много хора на нея. Тези идеи били нещо наистина ново и единствено по рода си. И най-важното, наистина близки и до тях, обикновените хора. И така, из българското царство започнали да обикалят групи последователи на новото учение, да свирят на гусли, традиционен струнен инструмент, на който се свири с лък и има форма на половин разрязана круша. Самата дума гусла е употребена и от презвитер Козма, който описал ситуацията тогава в своята беседа на недостойния презвитер Козма против новопоявилата се ерес на Богомила и поучение от божествените книги. Според него, много от хората повече тичат по игри, отколкото в църква, и обичат повече кощуниците и басните, отколкото светите книги. Пият вино с гусли, танци и бесовски песни. А какво са представлявали бесовските песни? Може би се питате сега. И веднага ви давам един пример. Хана Мерия, Дева Мария, пак се изкрила с Гавраила. Старата църква нещо проскръцва, нещо се друса, правят Исуса. Звучащо абсурдно богохулно и против всичко прието по онова време, богомилското слово бързо се е настанило в сърцата на хората. И богомилските идеи и бесовските песни плъзнали из Сърбия, Босна, Гърция, Унгария, Германия, Нормандия, Франция. Изявените ученици на мистичния и митичен поп Богомил, Назарий, Василий Врач, Еремия, Никита и Стефан, с помощта на новите, почти пророчески идеи и на тайната си книга убедили много хора да се обърнат срещу тогавашните църква и държави. В Византия били наречени в
фундаити, в Босна и Италия били известни като патарени, в Сърбия като кадугери, а във Франция катари и обигойци. Тук стигаме и до още един безкрайно интересен въпрос, свързан с богомилството. На много места те са наричани и булгари, българи, богри, бугри. Както пише кьонският монах Цезарий Хайстербахски в беседа за чудесата. В 1210 година от рождението на нашия Господ из цяла Германия и Франция бе поет кръста против албигойците. Те се наричат също булгари, понеже обежището им е в България. Въпреки огромното си и ценно влияние, богомилите са и причината в много страни в продължение на векове българин да е синоним на еретик, мръсник, развратник, та дори и на содомит и хомосексуален мъж. Бугре и до ден днешен на френски означава лош или извратен човек, а произхода на думата вулгарен не е въпрос на тълкуване. Населението на източната Римска империя или поне по-висшите му прослойки са изобретили безброй нови думи, с които да обиждат нас българите, а и другите народи, с които са имали отношения. Но за нас, като най-стари и главни врагове, в продължение на дълги векове е отредено специално място. Богомилите нямали многобройни и разнообразни духовни чинове и санове, а се делили на съвършени и вярващи. Съвършените богомили и от двата пола носили дълго черно расо и не извършвали абсолютно никакви грехове. Въздържали се дори от гневение и не убивали никое живо същество. Живота си прекарвали аскетично, в уединение, пост и молитва, подобно на монасите и сихасци. За тях вече съм разказвал в клипа Свещената пещера с рисунките. Гледайте го, ако ви е интересно. Вярващите пели като обикновени хора, но се молили 4 пъти през деня и още 4 нощем, под открито небе, без църква и свещеник, по богомилския начин. Последователите на митичния поп Богомил се събирали в така наречените общини, начало с старейшина. Общините пък на свой ред се обединявали в църква, начало на която бил така нареченият дедец, подпомаган от 12 апостола. Първите 3 големи църкви на богомилите били Драговичката в Пловдивско и Родопите, българската във Вардарска Македония, Косово и Албания и босненската в Босна. Дедец, разбира се, е българска дума. В Византия или Източната Римска империя думата е била ересиарх, а в католическа Западна Европа антипапа. За богомилството символизмът бил особено важен. В споменатата по-рано беседа против богомилите, презвитер Козма пише още: те не вярват, че в пустинята народът бил нахранен от Исус с 5 хляба. Те казват: това не са били хлябове, а 4 евангелисти и 5-ят апостолските деяния. Поред тях, в молитвата Отче наш, хляба наш насъщен е всъщност духовен хляб. Това е доста любопитно, понеже в други църкви, използващи старобългарски или църковно-славянски език, в молитвата се казва хлеб наш и насущний, а при католиците, въпреки че по-стари преводи на Библията говорят за панем нострум супер субстантиален, а по-късно, заради широко разпространените богомилски идеи, е променено на панем нострум котидианум. В началото на клипа споменах за хипотезата, че поп Богомил и Боян Магесник, две безкрайно интересни и забулени в мистерия личности, са всъщност един и същи човек. Епископът и историк Лиут Прант, пратеник на императора на Свещената Римска империя Отон I в Константинопол, пише: Симеон имал 2 синове. Единият се наричал Баян, а другият, който и до ден днешен живее и здраво управлява българите, Петър. Баян обаче бил изучил магията до там, че от човек ставал веднага на вълк и на какъвто друг звяр поиска. Анонимният продължител на Теофан изповедник пък твърди, че може да приема формата на вълк и орел. За него обаче също разказва, че не обличал християнски дрехи, а се кичал с българско облекло. В клипа ми за българските средновековни рисунки показваме изображения на прабългарски шамани. Те са се маскирали очевидно като свещени животни. От запазените рисунки, вълкът изглежда едно от тях, а вероятно и орелът. Също често срещан по това време хищник на откритите пространства. Вероятно също като Чичо си Владимир Расате, Баян или Боян Вениамин, отхвърлил християнството и се врекал отново в прабългарските традиционни вярвания. Затова и се е случило нещо подобно, за което обаче не знаем подробности и със сигурност, както със случая на Расате и Симеон. Благодарен съм безкрайно много на всеки един, останал чак до тук в този клип. Дайте палец нагоре, ако ви е харесал. Ако ли пък не, дайте надолу. Пишете в коментарите какво мислите. Отворен съм и за всякакви предложения и критики. Отговарям на всеки един. Последвайте канала на Българско наследство с натисната камбанка, за да не пропускате новите видеа всеки понеделник и четвъртък на почти забравени и безкрайно интересни теми за българското историческо и природно наследство. Благодаря ви и до нови срещи!